Здравейте, намираме се в кухнята на ресторант Flowers. Ресторантът е известен с правенето на много сватби. С нас е готвача Драго Найденов. Сега ще ви го представим. Здравейте, приятно ми е. Казвам се Драго Найденов и съм главен готвач и собственик на ресторант Flowers. От колко време готвиш, Драго? Значи от 10 години активно и професионално се занимавам с готварство. А от 3 години и половина сме отворили този ресторант Flowers. А защо го нарекохте Flowers? Flowers го нарекахме, защото искахме да акцентираме върху по-романтичните моменти, семейните поводи, по-личните моменти, които можем да бъдем полезни на хората с своята професия и работата, която, нали, всеки ден извършваме с огромно желание. Знаем, че тук се правят много сватби. Какво ги привличате хората да си направят сватбата тук и защо трябва да си направим сватбата точно при вас? Ами, по принцип, спрямо това, което, нали, сме събрали като впечатление от своите гости и като цяло като наш стремеж е да бъдем максимално полезни на своите гости с организирането на една сватба, което не е много лесно начинание. Съдействаме при подбора на програма, шоу програма, диджей. Също така се стараем да бъдем максимално полезни в подбора и на едно меню, което не е толкова, нали, толкова елементарна и семпла работа. Ти, освен готвач, ти си собственик на бизнеса. Какво ще препоръчаш на хората, които правят собствен бизнес, за да успеят? Независимо какъв. Ще препоръчам на хората никога да не се отказват, независимо от всички приказки за кризи и трудности и така нататък. Да бъдат винаги позитивни, да гледат напред и нагоре и да правят това, което обичат, за да могат то да ги прави истински щастливи всеки ден, когато идват на работното си място. Много ти благодарим, пожелаваме ти успех. Успехи на вас, Василий!